Здравейте! Между концертите си почивам в моята радостна кухня и запрятам ръкави, за да забъркам хляб от лимец. Хайде да го направим заедно! Ще ми трябва брашно от лимец, вода, жива мая, сол, захар, смляно ленено семе, олио, различни видове семена, които може да ползвате за поръсване или да сложите в самото тесто. Натрушавам маята, прибавям захарта и разбивам с тел, докато захарта активира маята и тя стане течна. Слагам брашното, лененото семе, солта, олиото, водата. Може да сложите и слънчогледови семки. Разбърквам с дървена лъжица и да умесвам на ръка. Оставям тестото да втаса, като покривам с треч фолио и кърпам. След час и половина отново го премесвам през ръце и го слагам в съд за печене. Пак оставям да втаса. Украсявам по избор и пека в умерена фурна. Готов е! Имам около 830 грама вкусен хляб от лимец. А сега този топъл хляб ще го опитам с масълце и самардала. За повече рецепти разгледайте моя YouTube канал Радост кухнята. Хапвайте с радост и наслада!